Здравейте, приятели! Wondershare ни предостави новата Filmora 11 за тест драйв. В нея има вълнуващи нови функции за видеосъздатели, към които се причислявам и аз. Нека видим част от тях. Започваме с новите темплейти с маски. Нека видим. Следва една функция, на която лично аз много се радвам – автоматично синхронизиране на аудио и видео файлове. Още нещо интересно – Speed Ramping темплейти. Нека видим теста. Всички знаем колко е важно да имаме ресурси. Filmora 11 предлага видеа, гифове и снимки от три огромни бази – Pixabay, Giphy и Unsplash. Стигнахме до новите ефекти. Тук Filmora си партнира с големи имена от света на създателите на ефекти. Това са Boris Effects, познати със своите кинематографски ефекти, и New Blue, известни със своите ефекти за текстове.
За финал още нещо, което само ще спомена. Вече имаме възможност за облачно съхранение на файлове. Това означава, че един файл може да бъде качен в облака, откъдето чрез линк да бъде изпратен до друг компютър, което е особено полезно за екипи, работещи с Filmora.